рубрика влизаш. Каква е тази история? Защото дяволска, да кажеш наистина. Гласувайте с дяволската Библия. Дяволската Библия. Между другото, историята наистина е много интересна. Аз сега бях в Прага, между другото, върнах се в неделя, защото дяволската Библия е родом от там. И с Силвия Думанова, която беше нашия гид там, наистина разчепкахме тази история, затова сега ще я разкажа много подробно на нашите би зрители. Ли? Затова... Аз бира на бия. Затова, че ми прекъсна кефа... Цяло. Не. Затова, че ми прекъсна кефа, много готина история. Ще да. Има и видео да пускаме ли? Ами, мисля да пуснем едно видео, защото пък то е озвучено от нашия колега Ангелин Балсамаджиев, който е феноменален. Слушайте, гледайте и ще бъде много интересно, ще видите. През 1878 младият библиотекар Август Стринберг води нов служител в Националната библиотека на Швеция, показвайки му богата колекция от книги. Последната им спирка е при любимата книга на Стринберг. Голяма книга, подвързана с кожа, дърво и метал. Стринберг я отваря и прелиства страниците, очарован от написаното. Когато най-накрая вдига поглед към новия служител, той просто пита: чуваш ли гласовете? И така стигаме до легендата за Кодекс Гигас или Дяволската Библия, както е известен и до днес. Кодекс Гигас е най-големият оцелял средновековен ръкопис в света. В превод от латински името му означава гигантската книга с почти 22 см дебелина и 92 см височина. Книгата е толкова голяма, че са необходими повече от 160 животински кожи, за да бъде завършена. Най-малко двама души са нужни, за да вдигнат ръкописа, тежащ 74 кг. Но не размерът на Кодекс Гигас е най-интригуващата му характеристика, а идеята, че дяволът е вътре. Някога смятана за едно от чудесата на света, древната книга е обвита в мистерия заради тайните, които крие. Как тя призовава жадните за власт, как подлудява хората, как е писана в сенките от ръката на самия дявол. Загадъчният происход на тази изключителна книга, нейната невероятна история, както и нейното пътуване от век на век през манастири и кралски дворци до сегашния дом. Националната библиотека на Швеция предизвикват интереса на всички, които обичат неразрешените загадки. Кой е написал дяволската Библия? Какво има на липсващите страници? Има ли наистина проклятие? И дали дяволът е имал пръст в създаването й? Мислите ли, че монах от 13 век е продал душата си на дявола, за да създаде Библията на дявола? Предстои сега да разберем забранени истории с Джуджи. Направо страховито. Ами страховито е тази книга. Наистина е страховита не само с историите, които има в нея, но и наистина с огромния си размер. Защото няма по-голяма книга на средновековието от Кодекс Гигас, което да. Наистина в превод означава гигантска книга. Тя е висока почти 1 метър, много е дебела, 22 см и вътре 320 страници, което е също огромно нещо за онези години. Има 5 много красиви рисунки и 77 красиво изрисувани главни букви. Знаеш, че така се е пишало тогава. Така са се правили книгите. Трябвало е кожата, нали, тя направена върху листата са от животинска кожа. 160 магарета и телета е трябвало да им се вземе кожата, за да бъде нарисувана, да бъде написана тази книга. И другото любопитно, че мастилото, с което е писано, е от смачкани буполечки. Не знаех, че да, така се прави мастило. Сега, любопитното е, че първоначално е била 320 страници, в последствие от нея изчезват 12 такива. Кой ги е скъсал, махнал, така и до ден днешен не се знае. Какво точно са съдържали също не се знае. Предполага се, че може би там се съхраняват някои от тайните на манастира, в който е написана, под Лажице в Бохемия, това е днешна Чехия. А пък някои други смятат, че там пък имат тайни, свързани с християнството, с християнската религия, които човечеството не бива да узнава никога и после просто са махнати през годините. Рисунки на дявола, ужасяващи. Така, тя е една рисунка всъщност на дявола, на 290-та страница. Ето я. Да. Като любопитното е, че до 290-та страница историята е свързана с библейските сюжети, с хубави неща. След това, след изображението на дявола, който е на цяла една страница, вече започват страшните неща, химери, миризми на сяра и всичко това, което е свързано, знаеш, с дявола и с ада. Наричат я дупката към ада, между другото, тази книга, защото
където е пътувала през вековете, защото тя наистина от 13 век до ден днешен е минала броди по света. Наистина навсякъде, където е минавала, са се случвали наистина отвратителни неща. Но откъде тръгва легендата всъщност и кой написва книгата? Както казах, съществувал е манастир Бенедиктински в Подлъжица, в днешна Чехия, Бохемия тогава. И там монаха Херман, който престъпил своите задължения, да, решава да, останалите братя монаси решават да го накажат. Тогава средновековните наказания са били доста строги и сериозни, както знаеш. Решава да го зазидат в килия. Такъв, такъв тип е било наказание. То естествено, сега като всеки нормален човек, решава, че трябва да опита всичко, за да се спаси. Действително започва да се моли на монасите, да му пощадят живота, като им обещава, че ще напише най-голямата, най-красивата, най-пълната книга с всички знания на света и с историята на, нали, хвалебствената история всъщност на манастира. Монасите се съгласяват да му дадат този шанс, само че оговорката била това нещо, той да го направи за една нощ, за 24 часа. Започва монаха Херман да пише тези, тази книга и естествено писал. В един момент обаче вижда, че той не може да се справи с всичкото това нещо и тъй като бил вече изчерпал всякакви молитви към, и към монасите, и към Господ, решава да се помоли на дявола да му помогне. И сега легендата гласи, че дявола естествено се отзовава. Да. На, така, с голяма радост се отзовава, като обаче сделката си е сделка. Той му казва, да, ще ти помогна да довършиш книгата и да се спасиш, но още ми продадеш душата си. Монаха Херман се съгласява и действително на сутринта дяволската вече, така наречена Библия, заради това изображение, е готова. Интересното е, че има някои много така стряскащи доказателства в тази теза, че е направена наистина за, за една нощ, защото графолози, които са изследвали тази Библия, всъщност установяват, че тя първо няма нито една ръкописна, нито една правописна грешка. Второ, за да напишеш такъв труд от един човек, ще му трябва поне 30 на години, са изчислили тези учени. Първо това. Второ, обаче, текстът е написан абсолютно от един човек, гладко от един човек, защото сега, примерно, ако ти днеска пишеш нещо, спреш и продължиш утре, вече ще бъде малко по-различно. Има разлика, ако си уморен, ако нещо се отразява на почерк. Интересното е, че тук абсолютно целият текст е все едно написан действително сега за няколко часа. Другото, което е много любопитно, че вече толкова много векове, 7-8 века от 13-та, да, толкова, тази книга мастилото и не избелява всякаквито и да са те боболечки, с което е написано. Нали, това също е много интересен момент. И освен всичко друго, най-необичайното е, че страниците, понеже пак учени с, сега знаеш, има апаратура, всякаква може да се установява всичко, са установили кои са най-много четените страници. Естествено, тези са около изображението на дявола, което, както казахме, е в цял ръст. И ако забелязваш, то е като хуманоид. Обикновено знаеш как ги го изобразяват. Кажи ми, каква е връзката с замъка Хуска, който се намира в този район? Първо, този манастира под Лажице, в който е написана Библията, така се казва, той изгаря. Значи, малко след като книгата е написана, манастира изгаря. Тогава това е свързано и с религиозните войни по това време, Ян Хус и така. Сега виждаме другия манастир Хуска, който казва, че е изграден на това място, но той също има много интересна история. Значи, първоначално може да забележат и зрителите, той не е типичният замък, в който има укрепления, знаеш, както се правили. По-скоро укрепленията са вътре. Не, ровове, не. Няма, виж, съвсем обикновено, даже така никак изглежда. А какво има? Вътрешна е направена тази защитна, нали, всичко, което би трябвало да защитава един замък, не е отвън, а е отвътре. Тоест нещо, което, нали, се опитва да защитят, нещо, което е да не излезе отвътре. Да не излезе отвътре. И каква е всъщност историята? Първоначално, сега замъка, който виждаме в момента, той е каменен, но първоначално, знаеш, историята му започва още от 1870 година. Тогава всичко е било от дърво. И се твърди, че през пролуките на дървото е започнало да излиза някакво зло, което наистина причинявало доста проблеми на местността. Там нивите са ставали безплодни, животните са измирали, хората са разболявали. Между другото, когато ето така изглежда вътре,
След което строят върху, върху самото дърво, строят втория замък, който вече е този, да, който камен, е от камен, да. Каменния, с който искат всъщност да запушат... Да изолират, да, да затворят тази, това нещо вътре. Тази дяволска дупка, за която казват, че наистина оттам излизал дявол и това било портал между нашия свят и ада, ако наистина да. Има такъв... Кажи ми, че Хитлер е имал интерес към това нещо, познайки колко пъти, когато разказваме някакви мистерии, някакви подобни неща, почти винаги Хитлер е имал интерес към и е слагал ръка по тези места. Хитлер действително е имал интерес и към замъка Хуска и това си абсолютно документирано. И то шефа на СС, Хайнрих Химлер, той, когато започва Втората световна война, те окупират, анексират, знаеш, Чехия и съответно слагат ръка и на замъка Хуска. Самия Химлер, който виждаме в момента на екраните, той е искал да добие силата и мощта на злото, според легендата, нали, която извира от тази адска дупка, която се намира в този замък. И действително, там се настаняват есесовци, правени са опити в подземията на замъка. Дори там се е правила и прочутата, знаеш... програма Лебендорн, раждането на расовото, чистите деца. След 45-та година, нали, след края на войната, естествено всичко това е унищожено и, но така ли не, че да. Има документи за това. След което Библията попада в манастира в Седлец, много преди, искам да кажа, Хитлер, да. Попада в този манастир, където по това време пък върлува бубонната чума в Европа. Знаеш, тя отнема живота на половината Европа, в крайна сметка. Знаеш, че бенедиктинците са си правили гробищата в подземията на манастирите. И ето в момента може да видим тази зловеща косница, защото те, наистина жертвите са били толкова много. 30 000 човека е имало погребани в подземията на манастира в Седлец. И там на много места, между другото, ги има в Европа. От костите се правят различни полюле и различни неща. Да, зловещо звучи, но в крайна сметка знаеш прочутия израз Мементо Мори. Може би това е и смисъла на изображението на дявола, да знаеш, че все пак че трябва, смъртен, да се, трябва да се грижи избор, за душата си и да направиш избор. След Седлец, след този манастир, той вече попада в прочутия манастир Брежно в Прага. Там седи около 300 години, 3 века и попада в полезрението на императора на Римската империя Рудолф II, който е бил страстен колекционер, между другото. Според някой е бил изключително малумен, според други е бил смесица между луд човек и наистина пък гениален. Той тогава е страдал от така наречената болест меланхолия, която в днешен прочит означава депресия. Той е, както ти казах, обичал е книгите, бил е с така... интерес към окултното. Даже с часове е седял и е наблюдавал, наблюдавал някой от любимите си книги. Той се здобива, той кара монасите от Седлеца да му дадат книгата. Тя дават му дяволската библия и той я притежава. В последствие, докато не идва в 1648 година шведската армия начало с кралица Кристина, която обсажда Прага. Знаеш, шведите плечкосват абсолютно всичко. Но тя, интересното е, че кралица Кристина... Тя точно за това идва. Тя също е била доста интересна личност. Открито бисексуална била. За това време просто е нечувано и невиждано такова нещо. Но искала е да притежава тази книга, защото тя се противопоставя на абсолютно всичко, което е... Нали, и опасно също така. Така че шведите я взимат с тях и съответно книгата заминава за Стокхолм, където си намира място в кралската библиотека. Кристина самата абдикира после от трона и заминава. Тя приема католицизма в Швеция и заминава да живее в Рим като гост на папата. Междувременно обаче дяволската библия, трябва само да кажем, че... книгата в Стокхолм, библиотеката избухва пожари, тя изгаря почти някъде около 40 000 заглавия и изгарят, спасяват се много малко книги. И тя е от спасените. Една от тях е, тази библия е една от спасените книги, обаче кое е интересното? Монасите, глупости говоря, служителите в библиотеката я хвърлят през прозореца, когато избухва пожари. Интересното е, че тя пада върху главата на един човек, който минавал оттам. Съответно, човека бил доста пострадал, така че наистина библията носи някакво неща. Тя си намира място и днес, където може да се види в Кралската библиотека в Стокхолм. Има обаче също една любопитна история, много набързо я разказвам. В 50-те години на 19 век един от пазачите в библиотеката
заспал. Събуждайки се, вижда, че дяволската библия танцува лодежки и танц заедно с други книги в библиотеката. Съответно си изгубва ума и никога не си го връща повече. Сега тя продължава да се намира в Стокхолм, в Кралската библиотека. През 2007 година се връща отново в родината си в Прага и там в протежение на една година е изложена да може да бъде видяна от чехите и не само, нали, който е гост на столицата. Така че... Не искам да я виждам. Магиосваш разказа за нея и ми е достатъчен. Някога дали ще разберем какво ще се случи, кой как. Кой как е написал и защо, но дали е наистина страна. Истината е някъде там. Застраховане е за 10 милиона евро, между другото, само да кажа и това. Като любопитна подробност. Добре, много интересна история. Чакам с нетърпение и следващата. Знаеш колко зрители ни пишат влюбени в тая рубрика, така че чакам си интересна история. Сега да рекламираме и продължаваме.